Мечтите се сбъдват, когато сме заедно. Това е мотото на кампанията «Повече българчета за България», чието основен акцент е подкрепа на двойки с репродуктивни проблеми от цялата страна. Винаги това е била целта – да помогнем на хората, които са заедно, да минат през различни трудности, различни стъпки от мотива и трудностите как да живеят в България, през това да получат помощ от репродуктивни специалисти, от АГ специалисти, различни изследвания за дечица, помощ също и за най-маничките. Днес Милена, Кирил и Тодор от Тройка на разсъмване се опитаха да вдъхновят повече хора да дарят средства за каузата, създавайки сами букети и композиции от пролетни цветя, които продаваха благотворително. Продажбите днес, които ще реализираме, както и през цялата седмица, всъщност отиват за недоносените деца. 10% от всичко от цялата сума ще отиде за закупуване на техника, за подпомагане. Така че се надяваме да има много хора, които да дойдат и най-малкото да си подарят настроения. Цветът е един много красив символ. Крайна сметка подаряваме си усмивки, подаряваме си надежда, подаряваме си добро отношение, любов, защо не? Тройка на разсъмване продължава набирането на средства до 11 май, когато е финалът на кампанията и в присъствието на нотариус, чрез жреби, ще бъдат изтеглени семействата, които ще получат помощ за реализиране на мечтата си да станат родители.